Това е неговото трасе тук. Кой? С мотора става. Така само пилота го няма. Нямаше да такова кобрици. Кой обед? 7, 8, 9, 8. Да. Това си изпитал. Ето. Пак обърка пътя. Тук го управлява за това. Добре. Захарва гъста и... Напред върши. Вълката в камък удари. Абе, има ли ти нещо, бе, Валю? Боли те, бе. Око, ма! Как хубаво мерише. Що не мерише гън? Отвратително е копа. А? Ти отзад, ако кажеш... Не мога, карай зад него да виж. Просто ти дам 5 минути, разбираш. Ако си зад двамата, Откачаш. Откачаш, бе, знаеш, това е судника, бе, гадна ми е зима така. Тук е тръгнал. Пешо, мини в десно, бе, идиот! В десно мини, бе! Мини в десно, бе! Да. Трош си главата, е. Що? Не, бе, той изглежда гадно, иначе май не е... Следващия. Следващия меч потирка. Не, красавец ще го метне, това ще ви. Здрасти, Милен. Здрасти, красавец. О, здравей, светло съм. Като стане нещо и аз свалям апарат и почвам да гледам копеле. Сваляй. Защото съм тъп. Има и. Абсолютно успешно. Ако се влече, важно е да си. Завили се. Пуста. Нещо изнервен копеле. Ама тук си зумяме човек. Баси мамата. И тихо. Не, китката му блокира. Ядоса се копеле и му даде такова и той се намота.